обичам какосийки и не съм от тия, дето се бъркат в хорските работи. Ама има и жени, като Тана Папучкина, като разчекната ми уста, като ханджийска порта. Онзи ден, както седя от дома и гледам през прозореца, чин, зачупила кръст на кокошиния с кожа, сплетена чанта, с мотив в ръка. И право доктора влиза. Жена Морисейство, вместо да седне от дома да си гледа работата, а то фитнал се и не остави човека на мира. Година и половина все зъби поправя. Ма какви бяха тия зъби, ма какво беше той чудо? И по непцето и да бяха никнали, и все с дупки да бяха, пак до сега щяха да се поправят. Развали къщата на човека, кучката му с кучка. Не ми е работа какосийке, ама ходих у Бона Бозаджийкна. Пази Боже, грехота и срамота. 2 пъти в годината си андулира косите и обувки с лачени бомбета носи, а къщата е вторничен ден след пазар. Около черепа никога не си дигат завивките от леглата. Както се измъкнат сутрин, те им седят креватите цял ден. Рекох веднъж на госпожата, а тя: наочно кай ги оставяме, да се появят. А то, че я мързи да ги подреди, мързия. Ама защо лъже хората? В една къща, дето пипа работна жена, то си личи. И спалнята им е разтребена, възглавницата им разпрана, и гледникът им виси накриво, а пък кърпата им за лице, сякаш цигани са се бърсали в нея. Каквото такова. Важното е да не се смразяваш с хората. Аз да вървя, че оставих малката да пържи лук, ще го прегори и ще замирише, като кога минаваше покрай парапаните ми. Тяхната къща, нали, е на кюшек. Тя е една къща. Ама има прозорци и на едната улица, и на другата. На единия постоянно майката, пък на другия дъщерята. И не пропуска човек да мине, докато не разчувъркат целия му род. И все на загоряла манджа мирише. Дърта жена Морисейство, вместо да си гледа работата, води се по окъла на дъщеря си. Все той инженерия бил искал, онзи съдия бил питал. Чунки, хората са плодели цял живот загорели манджите. То да не стане като Деша, кучийката. Иска ли я? Моли ли я? Даже ще ли да я крадат? А и до ден днешен си стои сама от дома, сбръчкана и смутената, даже вече и дъртаците й се назлатисват. С нощи потъмна, както събирах прането им с двора, и тупур, събори се нещо през 2-3 къщи от нас. Тръснах листите и хукнах. И какво мислиш? На Деша, комшиката, от лявата страна на портата, 3 кирени събори. Тъмно беше и не можах хубаво да видя, сутринта рано още ходих. И 3 мъжки стъпки намерих около място. Рекох и: каква беше тая тупуртия с нощи? А тя: котарак, госпожа. Котарак прескочи от довара и се бори от кирени. Море, аз го знам, той е котарак, дето си има и котка и 2 котенца и дето работи в финансовото. Ама, добре, че не обичам да ги разправям. Една снаха си доведохме какосийке, Господа те пази до 9-та рода. Откак се омъжи, все болна, все чамава, жлъчката е била пукната, стомаха е бил нервен. Уж все диета пази, пък на втория ден от Коледа половината рибица от прасето опръскала, докато бях на гости. То добре, че като ходят тук тамета ме гощават хората. Не остане ни сладко, ни захар, ни с дърма. Мислех си, като е на диета, поне туршията няма да бута. А гледам оня ден в голямата делва, тук-там плува някоя камба. Казвах му аз на сина: слушай ме, аз да ти избера момиче, че ги познавам всичките в града и околията. А той дигна си дърмите един ден, да чак от Габрово я довлече. Хората и котка си не вземат от Габрово, а той жена довлече. Молме излезе, на баща си се метнал. Да започна да ти разправям какосийки, ама не ми е по характера, не съм от тях.